казва, че това е толкова сложно, защото аз се направих съм да помня. Значи ти сам ще се прецакал просто. Както винаги. Не знам колко се виждам и колко не се виждам, въобще не ме интересува. Често казвам до този етап. Така че... Просто ще си говориме. Ще си япваме. Да, как? Япваме. Какво е това? Както един човек не спира да говори. Яп. Да. Това някакъв ползва ли се в момента? Това нещо? Ползва се много. Така ли? Много. Даже взима и такава професия. Япър. Япър. Да. Това е нещо много. Не съм чувал това. Добре. Да. Хайде да започнем от някъде и всъщност, може би едно от важните неща все пак ще е да представя с кой си говорите. Кажи, как се казваш? Да се запознаем. Да се запознаем наново. Наново, да, за след подварната сесия. Да. Казвам се Виолета Милушева, на 20 години съм. Родена и израснала в София, столицата на България. За който не знае. Който не знае. Ти с какво се занимаваш? Това е толкова тежък и гаден въпрос, и след като 20 минути ще говоря. Добре, дай кратката версия. Кажи ми много. Аз съм студентка в Нов български. Уча психология. Няма да ставам психолог. Това нещо не мога да си го причиня. Много си харесвам специалността. Даже тази сутрин наново се влюбих в нея. Имахме много интересна лекция. Работата ми, тази, от която аз си изкарвам парите, реално аз съм sales експерт в инвеститорска фирма, която инвестира в строителство на комплекси в Бояна. Okay. И в моменташния ни проект е в ОХАР. Етап 1 завършен. Който ме следва в Инстаграм знае, аз там просто съм 24/7 там. И работата ми е много такава динамична. Също така се занимавам и с актьорско майсторство. Вече сигурно са 6 години. Съм в актьорска школа в Водолей. Така се казва школата в Водолей? Да, в Водолей. Горе-долу всеки месец имаме спектакли. Даже сега на 21 имаме. Да, Ръкълкута ще играем. Това е смахната постановка. Защо е смахната? Много е смахната. Защото тя реално не си е цяла пиеса. Те са просто събрани около 15-20 разказа, които са на Ханок Ленин. И те са някакви много такива странни хора. Какво? Защо като казваш странно? Просто са странни хора и им се случват някакви много странни и необичайни неща. Да. Примерно в единия разказ влиза един мъж в един в един лекарски кабинет и на медицинската сестра му казва, излезте, нали, да си подмиете ректума, и той 40 минути се обяснява в любов. И накрая завършва с ужина, ще се омъжете ли за мен. Той започва от това как е супер неетично мъж, жена да казва на мъж да си се бое гащите и да отида до туалетната. Много интересен монолог. Имаш ли роля в това? Да, имам роля. Коя е твоята роля в това? В този разказ не съм аз там, аз в тяхната пиеса съм проститутката, която е барменка и съблазнява всичките мъже. Вау. Не, аз просто съм момичето в бара. Аз преди работех в един бар като сервитьорка и на мен в този бар вече ми е хвърлен пъпа. Аз преди там бях всеки ден, по цял ден. Много си го харесвам барчето, много ми е така на сърце. Окей, кое са барчето? Той какво има среща. Сега се казва Бар Национал, преди се казваше Бар Реформа. Интересно, истинските ретро-софиянци на това нещо му казват първия Балкан. Това не съм го чувала. Да, и аз не го бях чувала и изведнъж, нали, идва някакъв дядо и ми казва, аз съм тук в първия Балкан. И аз го гледам супер объркано и казвам, какво имате в предвид? Момиче, това тук е първия буркан. Следващото заведение, Джак Даниелс ли там, както се казваше, втори буркан, Мементо, трети буркан. Има нещо второ. Чакай, защо буркан, казаха ли ти? Защото тези заведения преди са имали, всичките са били с такава стъклена, нали, отстрани, нали, приличат на буркани. Тоест е едно аквариум, буркан, окей. Да, аз така съм го запомнила, може и да не е така, но... Ти всъщност как стигна до идеята да дойдеш да си направиш модуларна фотосесия?
Ами стана много случайно. Всъщност и не чак толкова случайно, нали, някакси по средата е положението, защото пък аз твоят профил от много време го следя, например, така 3-4 години. От много, много време и много винаги съм харесвала начина, по който снимаш, начина, по който показваш момичетата. И просто един ден нещо там ти разглеждах акцентите и гледам нали, някакъв линк, който е... Ако искате да снимахте с мен, данни, много готина анкета. Мен психологията ме научи да попълвам анкети. По принцип, преди много ги скипвах, защото за мен това беше много досадно. След това осъзнах колко реално е полезно да попълваш анкети. Попълних анкетата и ти всъщност ми се обади. Да. И тогава колко време си говорихме? Сигурно 2 часа по телефона си говорихме и след това се видяхме. Да. Мисля, че нещо такова беше. Обикновено тия разговори първоначалните винаги са по-дълги, за да мога да опозная с кой говоря. Да, и след това като дойдох, си говорихме час и половина. Това говориш, когато дойде сесията ли? Да. Говорихме си доста с теб, определен. От тебе тези разговори как влияят на една такава сесия? Ами много помагат, за да предразположиш модела. Защото е странно, нали, изведнъж някой, който и да е фотограф, освен ако не от някои турбоизвестните за Волк. Примерно. Да, окей. Да, много е странно, нали, знаеш някой фотограф, нали, да те потърси и да ти каже, искаш ли да направим нещо будуарно, нещо полуголо или голо тяло. Да. Ти като не го познаваш този човек, ще ти е малко, нали, некомфортно. Това е малко, нали, като срещите. В смисъл, ти, нали, като имаш една първа среща, ти си говориш с човек, нали, не го пришпорваш да имате интимен контакт. Да. Докато повечето фотографии, които си харесват някой момиче, който изглежда добре, има добра фигура и така нататък, те направо скипват първа, втора, трета, четвърта, пета среща, направо пишат. Направо към интимното. Okay. Таблички се ще снимам. Okay. Случва ми се такова нещо. Така ли? Да, имала съм такива съобщения, нали? Съобщения, аз мислех, че си... Okay. Не, съобщения. Аз много си подбирам хората, с които работя и като цяло проектите, в които участвам. Така, но да се върна, нали, първоначално, нали, към разговорите за такъв тип фотосесии, но преди това много са важни, защото отново, нали, казвам, предразполагат модела и, нали, не е някой непознат. Ами вече, нали, имат някаква представа човека от среща какъв е. Окей. И са много полезни, нали, дават едно спокойствие. Окей. Това е доста хубава обратна връзка. Реално, по принцип, точно с тази цел ги правя тези неща. Един път да опозная човека срещу себе си, с който аз разговарям, защото аз също се чудя с кой, на кой ще се падна. И съответно дам възможност на човека да види, че всъщност не съм крибър. Да. Стъпка в страни, реално ти все пак ползваш социални мрежи, влизаш от време, разглеждаш. Те са доста пълни в моменти с подобен тип съдържание, където има разголване. Дали ще е будуар, дали ще е голо тяло, каквото и да е. Реално, какво ти е мнението, когато видиш такъв тип снимка на някоя момиче? Много зависи от самата снимка, тъй като аз съм забелязала, нали, лично, нали, в моят фид, нали, рано и в TikTok и в Instagram, са много такива пошла голота. Докато за мен по-привлекателно и повече удоволствие ми носи това да гледам една снимка, когато е по-интимно, по-романтично. Реално това, което с теб сме правили, нали, във времето. Да. Това са жестоки снимки просто и на теб такъв ти е стила. И всяка една твоя снимка, нали, носи такова усещане, не е пошло. Примерно да кажем сега някоя твоя приятелка, примерно да кажем Петра. Да. В съседната стая. Ако тя ти заговори по темата, какво ще й кажеш? Какво ще предупредиш да има предвид и за какво да гледа? Не говориме, че идва да си прави сесия при мен. Просто тя ти споделя, видях снимки, искам да си направя будуарна сесия. Обаче си избрах този фотограф. Какво ще посъветваш реално? Да гледа, да следи, да внимава? Ще посъветвам първо да
поговори с фотографа или да също така и да направи настолкване и така да провери какво той е снимал, какво е качвал, с какви хора е работил допреди, нали, не сам като модели, но и като колектив. Като цяло, нали, да провери работата му. Ако работата му като цяло и харесва, да се впусне, нали, да не мисли чак толкова много, но все пак, нали, да е запозната, нали, с това, че някои снимки могат да излезнат и извън Инстаграм. Да. И това нещо просто трябва да го приеме. А ти всъщност как се чувстваш относно идеята твоите снимки да излезат извън Инстаграм? И като цяло смисъл да бъдат публични? Няма проблем, реално да са публични. Все пак на мен и профил в Инстаграм ми е публичен. Нищо толкова много не крия, но специално за снимките, които с теб сме правили, аз съм ги видяла още преди да ги изпратиш, докато сме ги снимали, сме ги обсъждали и така нататък. Аз съм била, нали, доволна и удовлетворена от това, което съм видяла на снимката, което реално е финалният Прочит да го наречем. Да, финалният прочит и аз си ги харесвам и аз чувствам добре с това, че съм ги имала тези снимки и нямам абсолютно никакви проблеми да излезнат. Добре, ако... Даже ще ми е готино. Супер. Ако някой ми ги прати от някъде другаде. Така ли? Това е хубаво, защото това се случва обикновено. И някои момичета в такива случаи не са супер хепи от идеята, но моите 10 цента по темата са, че всъщност може би тези момичета не са били в твоето положение да се чувстват напълно комфортно, че това нещо ще се случи. И може би тайно са се надявали тези снимки да останат някъде, нали, по-така... Но то няма както в интернет всичко изтича, всичко се показва и то там е вечно. Да. Последното е много ключово, между другото, особено за хората, които искат да си правят такива сесии, защото мисля, че това не го взимат предвид, че веднъж качено, дори след това да кажеш на фотографа, нали, свали ги и той да се съгласи. То ще си остане по един или по друг канал и това много хора не го зачитат за важно и изобщо не се замислят. Да. Който реално е проблем. Ами да, и не знам сега доколко си спомняш дали с твоя разговор въобще е тръгнал в такава посока толкова, но има някои разговори, които когато водя за първи път с дадено момиче, всъщност, тъй като аз държа да всеки да е напълно информиран за това, което предстои и какво може да очаква и какво може да не очаква. И всъщност една част от разговора аз опитвам малко или много да откажа човека от сесията. Да, усетих това, усетих, да. Ами да, защото малко... Ти ми даде една седмица за размисъл. Аз обикновено в последно време, не знам дали ти си хванала тая моя вълна, общо взето казвам на който да си говоря, казвам. Ако в крайна сметка решиш, че искаш да го правиш това нещо, може да ми потвърдиш, като, нали, си направиш първата част от домашното, нали, което да изпратиш снимки, които на теб ти харесват, да видим, нали, някаква стартова точка и с това да ми потвърдиш. Ако не ми пишеш повече, аз не притеснявам хората, не ги питам, какво стана, решили и така нататък, защото явно не е сега момента. А какво мислиш за, примерно да кажем, момчетата, които съдят половинките си, че биха се направили такава сесия или вече са си правили или изискват постфактум, примерно да кажем, все едно сега ти да си хванеш, нали, партньор, половинка и той да разбере, че ти си направил такива снимки и ти каже, нали, свържи с фотографа, махай ги и приключва тия неща. Ами аз ако имам такава ситуация, явно аз съм направила някаква грешка с избора на партньор и той ще си замине много рязко. Аз пак, нали, казвам, аз много внимателно си избирам хората, с които работя, нали, в артистичните среди. Аз, щом съм решила да го направя, има за какво, носи някаква емоция, носи някакъв смисъл и ако някакъв пик от там и каже, пиши на тоя да ги маха тези снимки, няма да се разберем изобщо. Това е хубаво за хората, които работят с теб, между другото. Ние това го коментирахме в първия разговор, аз много ясно си го спомням, мисля, че ми даде гордо същия отговор. Да, ще го абсолютно същия съм ти дал, да. Реално, когато дойде да правим първата сесия, тогава се заговорих малко и ти ми сподели всъщност, че една твоя мечта е да бъдеш на корица на издание. Да. Да. Всъщност, какво стои за това? Ами, това стои няколко...
Не е чак толкова дълбоко, колкото всъщност трябва да е. Окей. Просто кеф идея. Просто го искам, да. Добре. Но просто го искам. Аз от време на време слагам някакви такива мини цели, защото това за мен не е нещо голямо. За мен нещо голямо е да съм имотен магнат на 30. Окей. Това е нещо голямо. Сериозно, това да си на корица, нали? Това е помежду другото. Зависимо коя корица, защото ако си примерно на какво беше на Forbes, примерно там топ 100, които са, нали? Та корица е малко по-различна от някоя друга корица, примерно на мобли. Ами не, то пак си е просто пиар, просто маркетинг, нали? Така помежду другото. Ти го гледаш малко по-така... Да, нали, просто така да го има. Да го има, да. Добре, де. Ти всъщност прекъснах ли те? Не, да. Окей. Това, когато правихме сесията, нямах идеята, че ще стигна до тук с това, което правя в момента, но въпреки това заговорихме по темата. Да. И всъщност сега вече сме на етап, в който се старя да оформя нещо като издание, което да разказва за първите будуарни сесии на момичета, които нали, за първи път наистина си правят такава сесия, и тъй като твоята спада в тази рамка. Спада в категорията. Спада в категорията, да. И всъщност това, което исках да те попитам е, предвид това твое желание, което нали, все пак е малко по-повърхностно, не е нещо дълбоко, предвид, че сега знаеш, че вече ще си корица на едно от тези мои фиктивни издания, които работя, това от по 10-балната, като едно е... Това не също не е реално издание. До 10, нали? Вършим ви работа, супер доволен ще бъда. Къде се позиционираш за това, че ще има корица? 10, аз. 10? Да. Добре. Ако има и на хартиен носител, аз сигурно ще си купя 15 бройки или 20. Okay. В един кашон си представям как съм и в офиса и просто на моето бюро слагам едно, на майка ми давам едно. Казвате майката, всъщност майката вижда ли тези снимките? Да. И тя какво казва за снимките? Ами, като видя първите снимки на тази серията с спалнята, каза, че са много голи. Окей. Чакай малко, те всъщност втората са по-голи от първите. Да. Добре, аз мисля, тя неодобрително го е казала. Ами не, казах от хора шегаджийско. Добре. Що си толкова гола? Нещо от този род. Смисъл, майка ми има много странно чувство за хумор. Тя, когато се базика, не изглежда и не звучи сякаш се базика. Окей. Много е странно, но тези последните, които ги направихме с теб, които бях с глобалната рокля, тя направо ахна. Така е. Тя направо щеше да се разреве от кеф. Okay, и баба ми ги хареса, защото баба ми, тя ми е приятелка във Фейсбук и на мен двата ми профила са синхронизирани до някъде. И тя като гледаше първите снимки от първата ни фотосесия, тя направо ми звъни. Ама Леля, ти сега какво ще каже? Защо се качваш така? Беше си лекция, която си продължи сигурно 3-4 месеца. Но крайна сметка аз си казах, Лилянке, аз съм на 20 години. Мен не ме интересува лелята, бабата, седа, комшията, стринката, на не знам си кой какво ще каже, защото на мен тези хора не са ми активно в живота. Окей, добре. Не ме топли много чуждото мнение. А какво става, ако това дойде от човек, който ти е активно в живота? Ами... Замислям се за 1-2 минути, защо съм направила цялата фотосесия, но в крайна сметка си казвам, имало е защо да съм го направила, готино ми е било, чувствам се много добре с това, че съм направила, крайният резултат е страхотен и аз се гордея с това, което съм направила. А предвид сега, нали, вече всичко, през което си минала на този етап и през лекциите, които са били 3-4 месеца, през обратната връзка на различни хора, реално няма да питам би ли повторила, по-скоро, защото вече си повторила, но би ли се впуснала подобно приключение пак? Да, бих. Да, много добре се чувствам. Аз, когато съм качвала някакъв определен брой снимки, съм получавала главно позитиви. Няма един човек, който да ми писал каква е тази снимка или да ми звънат, че що си полугола. Дето, нали, хора, нали, с които работя, нали, страшно много са се кефли, нали, това са хора на високи нива, които са поне 20 години по-големи от мен. Нали, не ме джъджват, нали, не ме съдят за това
аз защо съм полугола на определена снимка, даже ми се кефят, нали, защото на техните години не са могли да го правят. Предвид обратната връзка от баба ти, това тази баба майката на майка ти? Да. Окей, предвид от предните 2 поколения обратната връзка, която си получила в лицето на майка ти и майка й, би ли опитала да навиеш някой от тях двете да си направи? Аз и да ги навивам, те няма. Не биха си направили? Не биха, майка. Не са си правили, да разбирам. Не са си правили и нямат абсолютно никакво желание да правят. Значи майка ми и баба ми, двете, изобщо не обичат да се снимат, изобщо не обичат да бъдат под светлината на прожекторите, което е много странно, защото от страната на майка ми ние сме много артистични. Баба ми мечтата е да свири на акордеон. Майка ми е някакъв... тя е от тема музика, тя може да свири на всеки един инструмент. Тя не е свирила на акордеон, има едни руски, които са по-малки, те са някакви такива малки акордеони. Не знам как се нарича самия инструмент, но тя е някакъв виртуоз. Тя и на пиано си е машина, в смисъл тя е на ниво, тя като е свирила на пиано едно време, тя е била някаква брутална. И ходила и на балет, и тя е минала през всичките танци. Аз реално заради това съм минала и аз през всичките танци, защото и тя е била. Okay. Но тя е... Мисълта им беше, че нашите жените, нали, сме много артистични, но пък те двете никога не са искали да бъдат под светлината на прожекторите, никога не са работили за това да бъдат. Поред тебе, реално те не биха се направили такъв тип сесия заради идеята, че би стоял някакъв вид публикуване на тези снимки след това или самата идея да станат пред камера ги спира тотално? По-скоро тях би ги притеснило годините, на които са и как може жена на толкова години да се снима по този начин, това е позор, леле, хората какво ще кажат. Окей. Реално те повече се интересуват от това хората как ще ги възприемат. И разлика, нали, в поколенията и годините, в които сме израснали. Те повече се притесняват това как хората ще ги приемат и това нещо ги спира и те самите да се възприемат. Да знам, бихте хванал на темата за да се опитаме да накараме, примерно, майка. Тя или баба ти? Тя ще майка ми, тя ти се е виждала на снимка. Тя по принцип изглежда много добре за годините си. В серията с памята имам жена на 49. Майка ти по-млада ли? Да. Мислиш ли, че има поне 1% шанс? Според мен има 1% шанс. Звучи ми като доста интересно предизвикателство да се пробваме да го реализираме това нещо, защото тук има един такъв момент, че реално в серията от памета тя не е класическия будуар, където се търси задължително да има някакво разголване. Така че, нали, аз не си представям, че ще съблечеме майка ти гола или нещо такова. Но, нали, самата идея, че ще бъде и в такава серия, това също е, нали, малко или много влияе в цялото нещо. Ние си трябва, нали, нещо по-различно да се случи в ежедневие. Да, и всъщност това исках да се попитам. На кой би препоръчал да се усмени? На приятелката в другата стая. На приятелката в другата стая. Петра, добре. Добре, а защо би препоръчала на нея реално? В смисъл, какво? Ние с нея сме много подобни характери и много добре се разбираме, нали, очевидно. И винаги търсим някакви нови преживявания. Аз това нещо вече съм го изживяла и ми е готино и бих го повторила сумати пъти, докато тя за момента не се е замислила и не е направила голямата крачка. Аз искам това да направя. Ако тя, примерно, кажем, се колеба и ти каже, не съм сигурна, че би го направила, какво би те накарало да й кажеш, човек, направи го сега, не дай да го оставаш за времето? Тя да го остави във времето, тя няма да изглежда по същия начин, по който изглежда в момента. Аз бих посъветвала, нали, тя да го направи това нещо, за да седна да си увековечи тази годишнина. Младостта. Също тя на каква възраст? Тя е с 2 години по-малко от мен, тя е на 18. Тя е мъничка, реално, да. Да, точно направя. Бебенца, да. Но пък е хубаво, нали, примерно е сега на 18, нали, прави си една такава фотосесия, принтира си я, прави я на един албум и си остана, нали, 18 годишна. Като цяло мисля, че има няколко етапа в живота, в които такъв тип сесия има, да кажем, доста положителен резултат може да има от такава сесия и всъщност 18-80-те е един такъв момент, но е много важно каква е сесията, защото, нали,
Трябва да си е деликатна Да. и подбран, сега не може да е нещо... Има един много интересен момент, който трябва да се отбележи тук, е, че всъщност във времето вече хващам, че всъщност колко успешна една сесия е и за момичето и като цяло. Мисля, че повече зависи от това колко е отдаден модела на сесията, не колко е добър фотограф. Аз искам да завърша с нещо, като говорим за тази тема и в частност сложим такъв тип фотосесии. Един модел трябва да е приел и плюсовете, и минусите. И това си някаква така вътрешна битка, която един модел трябва... Първо, навлизаш в модел, трябва да живее, да се завърне като войник, като влезне тук в студиото, с палнята, с ваната, с цветята. Просто идва и размазва. Пресна така, но всъщност, знаеш ли кое е много интересно за будуара? Ти всъщност какво знаеш, че е будуара? Чакай малко, това може би трябваше след началото да ти знаеш ли всъщност какво е будуарната фотография? Този жанр на какво? Ние последния път си говорихме за разликата между будуар и голо тяло. И това, което съм запомнила е, че голото тяло си е голо тяло, а пък будуара е чувството на интимен контакт, Аз така го разбирам. Добре, аз понеже в последно време много така започнах да дълбая по темата и ми е много интересно всъщност да видя какво е определението за будуар реално. Тоест това, което намирам всъщност, има логика, ако е това. Всъщност будуара не е толкова дали е гола снимката и да я сравняваме с голото тяло, може би не е било много правилно това, което го правя, но всъщност будуара в основата си е момиче, което не е професионален модел. Момиче, което, някои фотографи ги наричат истински жени. Това са жени, които не им е професията да бъдат да бъдат моделки пред камера, да се снимат по този начин. Всъщност, това са, примерно, да кажем, ето, майка ти е пример за истинска жена. В смисъл това, ако майка ти, примерно, дойде да си направи сесия, където е в нейното интимно пространство, будуар, нали? Това е в есенцията на будуарната сесия. Не е колко е разголена самата снимка и колко разкрива. По-скоро фокусът е върху това, че това е жена, която прекрачва тази граница, но която не е професионалист в сферата. Поне това намирам. Сега колко е така или не е така, не знам. Но ако приеме, че е така, ти си малко на кантар, защото ти, си все пак казваш 6 години в актьорско майсторство. Сега не знам какво си правила там и какви роли си имала и така нататък. Но при тебе малко така ходиш по граница. То си е опит пред камера и на сцена. Но какво мислиш за идеята да си направиш, примерно да кажем, фотосесия, в която е смисъл не будуар, а голо тяло? Айде така да го символизирам в въпрос. Аз сигурно още другата година бих. Защо другата година още? Когато е топло? Защото тази година... Ти се представяш навънка? Не. Аз, чисто като тайм менеджмент, така си го представя. Тъй като аз следващите 2 месеца имам... Ти си ангажиран? Доста, други неща, за които съм ангажирана и най-вероятно защото това вече си е ново, предизвикателство. Да. Новото предизвикателство с другото. Добре, значи какво? Ето имам на 2 камери. На 2 камери имаме, че... Да, окей, тя обещава, потвърдила е, значи до година може да очаква. Печат обещава. Предвид, че казваш, че си изключително заета и че на теб ти е супер разграфен деня, за мен е изключително чест ми казваш, че дойде и ми отдели тук да си загубиш времето едни 2 часа да си говорим тези неща. Обичам да си прекарвам време с теб и да си говорим и да си снимаме и да си планираме някакви готини проекти, като този в Гърция за другото лято. Аз също много се радвам на другото. И мисля, че доста добре се получава и това също, с което може да кажем сега е, че предстои ти да бъдеш на едно от следващите издания на First Time Boudoir. Да ги наречем издания, те са истории на практика, но все повече стара да ги оформим като цялостно издание с писание, така че корицата ти е резервирана за едно от тия издания. Не, идеята ти е много готина, аз това ти го казах още в началото. Радвам се, че ти допада, защото мисля, че има смисъл цялото нещо и не са просто едни снимки, ми има малко повече дълбочина. Да. Много ти благодаря, Виолета. И аз много може да кажеш чао. На коя от 2 камери? Тази е твоята. Тази? А на другата не може ли? На която искаш. Чао. Супер.